Млад играч, обаче любимец на Добруджа. Как се чувстваш на терена и как видя днешния матч отвътре? Според мен ги надиграхме, напълно заслужено победихме и винаги се старая да дам всичко от себе си, да може да се представям добре. Повикаха те и в юношеския национален отбор. Как се чувстваш? Страхотно е това чувство, да излезеш да играеш за родината си. Хубаво е много и ще отида и там ще дам всичко от себе си. Мислиш ли, че и играта ти тук в Добруджа е допринесла за това да бъдеш повикан в националния отбор? Да. Според мен заслужено са ме повикали, защото се представям добре и ще продължавам да се старая все повече да надграждам и така. Днеска 3 гола. Означава ли това, че от тук нататък вече ще се отпуша отбора към повече голове? Нещо, което и публиката очаква във всеки матч? Дано да е така. Все пак сме добър отбор, създаваме положение и ще ги реализираме.